Никола си намери лост. Какъв си ти, бе, момче? Стрит фитнес, брато. Стрит фитнес? Това тежи зверски много. Кво се излагаш? Колко килограма е това? Спорт ме е 50. Повече. И ще го тестваш. А, ще го тествам. If you want to drag the girl, you have to do the drag girl. Деба, аз имам телефони в мен. Е, то и аз. Беше ти спук. А, това беше ти. Врато, тежко е, казах ти. Добре, за драг кръл не става. Не, не става. За тях не става. Ей, сега снимаме, да. Маля какъв ефект, брат. Какво става, хора? И правихме един pause down. Аз и Стан. Да, като по принцип той трябва да е в бълк. А ти трябва да си в мини-кът, да, след бълк. Да, в момента съм в мини-кът, който по принцип върви добре. Да. Ако изключим читовете почти всеки... Пети ден. Всеки уикенд. Отказах, те не са планирани читове, но въпреки това пак свалям килограми. Така да. Че може би намалих калориите прекалено много. Не е най-оптималното, но да кажем, че така се е получил, просто не е бил правилно. Но съм доволен всъщност, в смисъл не съм сварил на сила и изчистих сравнително добре. Съм се вече на 74 килограма и половина. Не бе, добре си, компенсираш и в другите дни. Не е оптимално, както казах, но сега за 3-4 седмици не е. Не е чак такъв проблем, но все пак аз ще набих. Го препоръчвам и в крайна сметка решихме да направим това клипче, защото и двамата направихме две много сериозни грешки по време на бълк, което не е супер сериозно от наша страна и аз ще кажа какво аз греших, Стан ще каже какво той сгреши, като може Стан да започна. Ами, то не е точно грешка всъщност. Не, естествено, че не е грешка, но нещо, което може да се подобри. Например, моята фотосесия свърши декември месец и на 2 декември мисля, че ми беше фотосесията. И сеща се, идва 25 декември, това е моят рожден ден. Коледа, Нова година. Да, Коледа, Нова година. Всички приятели и... се прибират. Да. И реално първите ми... Ако говорим... Не бе, първите не ми, се ресе. Първите ми 4 килограма ги качих за може би 3 седмици. Смисъл, до края на Нова година вече бях 74 килограма. И оттам вече започнах моя лимбълк. Което в принцип е грешка. И въпреки това, смисъл, значи от 2 декември до края на годината качих 4 кг, след това от 1 януари до като започнах миниката, който започнах сега на 17 април, съм качил отново 3 кг, 3 или 4 кг. Тоест, в един случай съм качил 4 кг за един месец, а следващия 4 кг за 4 месеца. Да. Тоест, съм почнал грешно, но съм продължил правилно. Но началото, което е грешно, всъщност нали, малко развали цялата ситуация. И затова се наложи да направя някакъв миникът. И сега в момента съм върнат отново на 74 кг. И... Само, че си доста по-добър от миналия път, когато беше 74. Да, но съм доста по-силен. Та, идеята, грешката при някои хора е, че не ги е страх да омъзнят. В смисъл такъв... целта им е да качват килограми просто.
нали, това не е моята грешка, но в принцип има такава грешка, че хората стремят да качват килограми и следователно качват излишни мазнини. Те стремят да качват килограми на всяка цена. Да. Което не е задължително това, което трябва да правите. Да, не е задължително да качвате килограми, че да качвате мускулна маса. Да. Може дори да спънете килограми да качвате мускулна маса. И като цяло не е сигурно, че като ядеш много и тренираш много и качваш, ще е мускулна маса, защото реално има лимит. Няма как да качваш по половин кило мускулна маса на седмица. Смисъл, в началото, да, като си начинаш, може да е възможно, пък че пак ще ти доста пак, да. Фантастично, но когато става въпрос за някой, който е по-напреднал, някакъв мен е стан, няма как да се случи, то просто филм не съществува. Да, може би не толкова напреднали, може да се прави рекомпозиция, но да. При хора, които са по-напреднали, то не трябва да ви е страх да качите малко мазно и да качите малко килограми. В смисъл, то е неизбежно да качите мазно, тъй като ако сте напреднали, то трябва да сте на калории излишък. В смисъл, просто е по-лесно да качите мускулна маса на калории излишък, това е факт. Да. Това е едната грешка по време на бълк, нали, че омазвате прекалено бързо. Да. А другата грешка по време на бълк е... Всъщност аз не се пресиям въобще да омажа прекалено бързо. И въпреки, че не съм бинжал след моята фотосесия, когато преминах бълк, просто нивата на хормоните ми не бяха въобще добри, тестостерон ми беше супер нисък. Аз съвсем в края на фотосесията и дълго време не се възстанови, защото трябваше бавно да влезна в калориен излишък, трябваше да умъзня. Преди да почне всъщност да приличам нещо. Стан може да потвърди, че лятото, аз бях качил само 2 кила след фотосесията, без да приличам и така нататък, а бях, лично изглеждах все едно не тренирам. Беше много зле. И след това лятото почва много да ми върват тренировките, възстанових се. Имах и възможност да си почивам повече, не бях толкова стресиран, защото когато почнах да качвам, се впадна с финансово счетоводяване на годината в компанията, в която работех, отговарях за 18 страни, имахме одит и беше лудница, беше много стресиращо. И в крайна сметка, в края на лятото си видяхме пак в септември, там видя беше такъв, поставя ти, аз съм качил примерно 1 кг, изглежда се, аз съм качил 3 кг мускулна маса и си ми изчисти много от мазните. Тогава направих рекомпозиция. Обаче от тогава нататък, в този случай аз ги качах постепенно до декември и след това покри празниците спрях да броя калории. Бях там между 79 кг тогава. Спрях да броя калории покри празниците и просто явно нямах толкова апетит или се контролирам по-добре на маса. Не знам каква е причината, енергоразходът ми също беше доста по-висок, но изчистих доста. И стигна момент, в който всъщност след празниците януари бях 75, примерно 76 кг и дълго време гравитирах около това ниво. Като се опитвах да качвам, опитах се да ям повече, обаче просто нямах желание на себе, насилвах достатъчно. Исках, но нямах желание. Да, аз мисля, някакво да лъжа смисъл, не ми се ядеше junk food, аз обичам по-цели храни и така, просто това ми е по-вкусно. И в крайна сметка, аз по едно време наистина се усещах, след едно съм на нивото на фотосет, почва ми става супер тежко, да усещам негативните ефекти на калориен дефицит, си казвам малко, но аз трябва да попвам, да, това ми е момента, в който аз трябва да напредна, ако искам да се състезавам в каквото и да, аз трябва да кача мускулна маса, това много трудно се случи в дефицит, при мен се получаваше, обаче много, много бавно и въобще не е това, което може да бъде, ако бълквам, ако ям повече и така нататък. И това комбинирано с състезаването в Пловдив, като видях другите колко са здрави, и просто си казаха, бе, окей, трябва да приемам повече калории и си написах един списък с по-калорични храни, се стремя да ги си запълвам калории по презения. Първо фъстъчено масло, сушени плодове, тези неща влизат много наусетно, са много калорични. И в крайна сметка стигна момент, в който вече почва да си качвам както трябва, по-сериозен съм, особено сега, когато се готвя за републиканското по-трибой. Септември месец, наистина трябва да се фокусирам върху този бълк, трябва да направя диетата наистина супер добра, ако искам да се въобще конкурентно способен с тези хора. И това е втората грешка и според мен може да захванем, нали, една тема, как да преминем от кът в лин бълк, защото много хора питаха как да го направят. И много хора допускат грешка точно при това нещо. Ти забелязва ли си нещо, което е грешно? Поп ми, да, смисъл, да. След кът, яко бинч, смисъл, да. Това е първата грешка. Значи ти си чистил примерно 7-8 месеца за примерно състезание или фотосесия, там, каквото иде. Или просто за да се изчистиш. Да, или просто се изчистиш и си казваш, нали, е, файнали, нали, тоя кът свърши и се отпускаш и започваш да ядеш и 7-8 месеца ги пропиляваш за точно 2 седмици и качваш примерно 4-5 кг, ама не духа, е! Пауза. Паузираме.
Ние се чуваме достатъчно добре. Надявам се. Не, добре се чуваме. Да, качват нали прекалено бързо. И то аз тогава също аз не се отпуснах, просто наистина имаше празници, наистина се опитах да се държа, а тук има храна. Тук има храна, просто е трудно да се сдържаш. Смисъл, волята... На тебе ти е трудно. Е, да, но... На мен не явно, защото... Но особено празниците, човек на мен беше супер трудно да се сдържам. Първата грешка е да... Не, то не е... Аз не мисля, че е лошо, нали, да се отпуснеш покрай празниците, покрай всякакви такива поводи. Просто има някакви граници, смисъл да не го правиш, като има 4 празника, всеки един от 4-те си кажеш, окей, един ще се сдържа, другите... Но това е тема за друг клип. Бах ти веднага, брат. Ти прекъснах видеото и... Да, няма проблеми. Просто, ако като свършите къта, гледате се запазите максимално релефни, но другата грешка пък е да се стремите да се запазите прекалено релефни. Да, аз мисля, че това е нещо, което забелязвам по-често. Някой тъкно свършил кът и почва вкарва кардио, докато качва, за да не качи, държи калориите ниски и стои в едно стоян, в което ти се още в дефицит, обаче си вкара повече кардио, примерно, за да гориш, докато качиш и така нататък. И те горят мускули и качат мазнини. Ти си нещо, което на мен се случи, но поради други причини. Да. И според мен най-важното нещо, когато мина човек от lean bulk към кът, увеличи се ни примерно 10-15% калорийния прием, седи си средните седмични стойности на личното тегло, да не е преклено бързо, не е преклено бавно, обаче наистина се фокусира и се сцепи в залата, защото силовия прогрес ще е нещо, което ще направи разликата точно в този период и възстановяването. Например, аз мога да кажа какво ще направя сега. В смисъл, аз сега съм в миникът. Да. Това, което направихме първо, да преговорим. От 3000 калории се върнах рязко на 2300 и свалях супер бързо. Въпреки че читвах първия уикенд в Плоди, втория уикенд рожден ден, да. И въпреки това пак свалях доста бързо. И дигнах на 2500 и продължавах да спалям. И сега от 2500 аз сега в момента съм в дефицит, аз се усещам, нали, продължавам да спалям. И като свърша този миникът, който ще предполагам, сега сме 17 май. Да. Най-вероятно до края на юни месец, т.е. още една седмица и половина максимум, стават около 6 седмици общо миникът. Като свърша, от 2500 ще вдигна примерно на 2700 калории, нещо такова. И ще следя на теглото, какво става, качвам ли, не качвам ли. Дори да не качвам, няма да увеличавам калориите веднага на 3000. В смисъл ще ги задържа на 2700 поне 2 седмици, може би дори 3-4. И той имаш силов прогрес. Да, имам ли силов прогрес, усещам ли се добре на 2700 калории, въпреки че килограмите ми не мърдат, няма да увеличавам калориите допълнително нагоре. Тъй като Има нещо като леко забавяне в качването на килограми. То както свалянето не е линейен процес, не е така, ето така. Да. Отнема някакво време. И ще има някакво забавяне в качването на килограми и примерно 3 седмици не мърдате от към килограми и си казвате фак, трябва да увелича калориите, защото не мърдам от килограмите. Но всъщност четвъртата седмица може би вече ще да си мърдна от килограмите. Но ти вече дигнал на 3000 калории и изведнъж качваш 3 килограма. И скажеш, остава бе. Да. Или също трябва да бъдат внимание на възстановяването на супер много, защото аз по същия начин, лято, когато почнах да, нали, първо понижихме си нивата на стреса, минах всички финансови чети и такива неща, и почнах да хода по-често на морето, ти знаеш, аз там бях цял ден, само ям и спа, аз нищо не правя, и наистина наваксих със съня, и след това не съм променил абсолютно нищо, освен това, че не спим и се подложи на по-малко стрес, същите калории, същите тренировки, изведнъж почнах да качвам по половин кило на седмица. И видимо просто почнах да се променя. Стресът е много голям фактор. Стресът и съня огромна разлика, особено за натурално трениране. Особено. Тоест калориния ви прием трябва да се съобразява и спрямо стреса, смисъл не е шпах ти бената, брат. И тренировачия обем също. Но мисля, че това беше. Мога да приключим видеото. Няма смисъл да продължаваме. Да, това... Казахме основните точки. И също много важно, не се сравнявайте с някой друг, смисъл такъв, примерно, той може да качва килограми, аз може да не качвам килограми. Зависи от степента на предел. И примерно, аз на 77 кила изглеждам като стан на 74, което означава, че като стан стане 77 кила и толкова изчистен, ще изглежда много по-добре. Също сега направихме pulse down, колко килограм си в момента? 70, днеска в сутринта бях 76 и примерно 8. 76, аз съм 74,5 последните дни. Преди Джони Спорт бях 75,5 от Ваниш Калориши. Да, така че не се сравнявайте, нали, с другите. Най-малкото, че стани примерно много по-добри залавни места на мускулите. И освен на този тъмбнел, който по някаква причина аз изглеждам достатъчно здрав, нали, мога да се сравнявам с тебе, просто в залата изглежда по много по-различен начин. То,
Зависи много светлина, гли... Така че, общото има някаква грешка при Линдбълг, не ги правете и си гледате в собствената точни. Точно така, да. И ако видеото ви е харесало... That's all folks, поздрав за Крас! Посетите ли Snapchat, Instagram, Facebook? Още някъде... Нямаме Twitter, нали? Значи Snapchat, Instagram, Facebook. И това е? Да, да, смисъл YouTube, естествено. Казах го вече. Да. И харесвате клипа, абонирайте се за канала. Да. Ударете лайкове, шерове и такива неща.